Понеделник, 18:30, зала Лондел Бокс клуб в Чавано Файт Академи. Както винаги, залата е фул. При нас е пълен купон. Бойците от най-левела са тук. Играят спаринг. Начинаещите са тук долу. Внимателно, леко. Технично, браво, браво. И другите начинаещи са в този ринг. Развиват се, помагайки се един друг от формата на лек условен спаринг. Напредват, изучавайки изкуството на бойните умения в кикбокс и муай тай. Очакваме ви!